Здравейте, приятели! Аз съм Георги и реших, че няма да е лошо, защото аз обичам да чета. Реших, че няма да е лошо да има малко разнообразие, освен трикове. Знам, че в информацията в YouTube за канала ми пише, че ще качвам само трикове, илюзии и магии. Помня точно какво бях написал, без разкритие, но обаче реших да качвам и книги. Аз много обичам да чета. Ето. Това е една книга, когато ходих на илюзионния спектакъл на Ненчо Ючев. Препоръчвам ви да отидете. Това е всяка година по Коледа. Ще останете много очаровани, защото това е едно много интересно преживяване и ще остане завинаги в вашите сърца. Много интересно, смешно и си купих една книга с разкритие на трикове. Тя е спонсорирана от захарни заводи. Цената е 22 лева. Обаче си струва, защото има илюзионна книга и магията на Ненчо е написана с брокат. 23 писано с брокат. Има някои звездички, които пак с брокат. Тук са дадени Ненчо Ючев и Любо Нейков като Ненка. И има правила. Важни съвети за младите фокусници. Научи се да пазиш тайната на фокусника. Никога не показвай фокус, който предварително не си отрепетирал. Винаги репетирай пред огледало. Не съобщавай предварително на публиката какво ще покажеш. Никога не показвай фокус два пъти. Не прави един след друг фокуси, които си приличат. Бъди сигурен, че когато правиш фокус, зад гърба ти няма никого. В най-важния момент винаги изричай вълшебните думички абракадабра син салабин. Ако някой фокус не се получи, не се отчаивай, засмей се и веднага направи друг фокус. И има компас и магическа карта. Магическа карта. Имаш и компас, но го сложиш някъде. И има 23 разкрити трика, невидимата монета, изчезващата вода, кой е цветът на картата, телепатия с карти, местещите се и изчезващи клечки, трите вълшебни въженца, срязаното въже пак става цяло, нарязаният банан, който се нарязва, кой е цветът на пастела, топче акробат, пробиване на балон. Тук този трик е много интересен, сигурно ще го покажа някой ден в моя канал, защото като продупчваш балон и той не се спука. Телепортиращите се карти, изчезващата монета, срязаният конец става цял, две клечки, които се разлалечават. Ето, много интересно. Хващате две клечки и те сами се събират или отдалечават. То по-скоро хващате ги събрани и те сами се отдалечават. А сокаро става сокупа. Карта еквилибрист. Малко е по-трудно написано, но обаче е много интересен надписа. Ластиче, т.е. сигурно го знаете, слагате ластикът на едните два пръста и се сменя на другите два пръста. Картонче с бобчета.
Слагате 6 бобчета на едно картонче, изсипвате ги в ръката на някой. Всичките 6 штракате с пръст и в ръката остават само 3. Кибрид, в който се появява монета, също много интересен трик. Коя е картата в кутийката, познаваш коя е смисъл следващата карта. И фокус, променящата се карта. Аз ви го показах. Когато е отблизо, това си личи какво се случва, но ако отдалеч, само да сложи глътнич. Когато отдалеч, така са 3 карти. Тук са 6. Тук остават 2. Тук остават 4. Ето, схващате как става. Сещате се? Тук 1. Тук 3. И искам да кажа, че се сещате как става. Ето това е с компаса. Интересно много. И това са разкритите фокуси, но имат голям ефект. Аз съм правил някои от тях вече. Другата книжка е Кът Свиден и Мил. Много интересна книжка с твърди корици. Има много интересни произведения, като Родна стряха, Яка Жими, Татковина, Куковица Кука, Родна реч, Родино Мила, Хубава си моя Горо, Бащин край, При маме и при татко, Овчарче, Най-добрата люлка, Очилата на баба, Бебе, Кърпичка, Дъга, Баба, Искам, Нула, Жмичка, Отговор, Моята сянка и така нататък. Много интересна книжка, която аз много харесвам. Също тук има приказки от цял свят. Просто не че нещо, но просто исках да бъде малко като разнообразие в моят канал, защото не може само трикове все пак. Искам да качвам нещо друго. Но понеже сетих се, че в смисъл аз и знаеш обичам да чета, но реших да описвам книги, които харесвам. Това са 1, 2, 3, 4, 5 книги от цял свят и много са интересни. Първото е Джаки, Бобените стебла. Стебла се чете. Ако не знаеш. А другата е много интересни. Другата е Змеят и царският син, сръбска приказка, а Джак и Бобеното стебло е английска, а Змеят и царският син е сръбска приказка. В смисъл, пише заглавието, но сега ще ви покажа. Ето, Вълкът и лисицата. Вълкът и лисицата, под заглавието пише ето португалска приказка. Те са, колко бяха? 1, 2, 3, 4, 5 приказки от 5 различни държави.
Не е хубаво да си много хитър е уругвайска приказка. И злият вълшебник, малайска приказка. Много интересна книжка, която се състои от 64 страници с приказки. Много интересна книжка, препоръчвам ви. Тя изглежда така. Предсвирени е така. И книгата на магията на Неншо изглежда така. Много интересна книга. И аз правя вече доста от триковете имат много огромен ефект. Много са интересни и довиждане. Надявам се, че описването на книги ви е харесало. Обърках се, понеже съм свикнал, казвам 3 път. Коментирайте, харесайте и се абонирайте за канала ми. Довиждане! До другия път.